Здравейте хора и добре дошли на още една казино сесия. Започваме с баланс 590 лева. Ще цъкаме на 5 лева залог. На 20 суперход ще ни е първата игра. Цъкнах два пъти без да искам. И заради това сме на 590. Иначе бяхме с 600 лева баланс. Лимонджак тук. Лека диничка. Слава грозненци тук. Много славичко. Ох, как отряза дините. Добре, нека да я пробваме на 6 малко. Охоп, вкарани в камбани на 2,50 хора. Добре, имаме тук някоя друга хубава камбанка. Добре, добре. Две хубавки камбанки вече. Добре, я да видим дали ще мога да запълним екрана. Може някаква минорче да дадеш нещо? Или така. Да не бъда нахален, но е възможно. Айде, не ме приключвай тук, моля те. Спаси ме. Добре. Хубави стойности са камбаните като цяло този път. Виждате 10x буквално. Минор! Добре, добре, браво. Браво бе. Едно минорче даде. Браво, браво. Сега ако напълним екрана ще е направо брутално. Айде бе. Добре. Още две камбанки ни трябва за пълен екран. И последна вратка. Добре, не можахме да напълним екрана, но определено събрахме 500! Огромна, огромна печала. Направо ни изби зъбите. Браво бе. Ние сме вече даже затегляне станали. Ще я подсъкам още малко, ще изтегля и ще продължим сесии. И грант. И не можа да навкара тук. Тук не можа да навкара. Хора, изтегли си първоначалния баланс, който си го бях заложил да играя с него. И сега цъкаме реално с печалбата си. На кеш хит малко. Вкарани в кеш хит. Добре, браво бе. Лоши стотинки, но сега ако даде нещо майорче, това може и да стане добре нещата. Майорчето си е 250 гранда, пък е 1к, което е уникално. 1000x. Добре, ни наприключвай. Може би ще ни приключиш. Да, добре. Като за бърз кеш хит. 25x. Горе-долу бива. Доста бързо ни вкара. Така, нека да дигна малко на 2. Портокал. Дряза първите два портокалчета с стотинки. Нека да я видим тая. 40 бълки дайса. Какво ти стана, ма? Нещо се бъгна. Я да го подбаряме това 3,60 да видим. Браво бе! Добре. Почна да режеш. Четворки пак. Нещо почна да реже. Сега ще я вдигнем пак. Хоп. Кеш хит. На 2 лева. Окей. Айде сега едно минорче. Можеш. Минито. Добре, 60 е мини. Минор също можеш. Хайде. Още едно мини. Добре. Браво, ма. Добре. Дай да ги напълним. Какво ще кажеш? Целя.
И това ли ти беше? Ами добре. Това и беше. Но печалбата е добра. Може би 162. Да. Супер! Ами, връщаме се в играта определено малко по малко. Оп, пак ни вкара. Браво, бе! Сега нещо. Грантче, майорче. Майорче ще ни дойде страхотно. Добре, но са слабички. Нещо ни трябва майор или минорче. Много лош този. Много лош. Охоп. Пак. Браво, бе. Минорче. Уху. Браво. Охо, браво, бе. Минорче ни трябва обаче. Не, ще приключваш ли? Да. Ами слабичък. И то доста. Охоп, пак. Браво, бе. Едно след друго така ми харесва. Само, че ни трябва минор, майор, нещо. По-голямко, моля те, мини. Добре, става мини. Айде още едно мини. Или майорче поне. Добре. Майорче. Няма, много са слабичките. Слабички. Майор, бе, човек. Майор ни трябва, бе. Айде поне да ги напълним, де. Няма. Слабичка. Хубаво, че е минито. 115, пак 50x. Вързахме гордо. И така, хора, купуваме бонус на 40 стотинки с 5 рола. Трябва ни хубав символ тук. И да го показва естествено. И попа не е добре. И дамата също не е добре. Трябва ни цял екран дама, за да може да си избием бонус общо взето. Който няма да ни даде, като гледам. Даже е на буст пуснато. Да. Няма. Троечица. Няма да ни стигне. Ами тъпичък бонус. И то доста. Ще купим още един. Джак не ми харесва. Асак побива. Добре, само трябва да прави линия Асака. Но като го гледаме супер премиум и нищо няма да направи. Да. Ужас. Дай четворка, де. Четворка ни трябва от Асака. Дай ретригър поне. Тройка ни даде пак Асак. И пак тройка Асак. Не можа. Не можа да се избие просто. Последен и се мащаме от тая развалина тук. Дама не ми устройва.
Асак пак. Оф, ужас. Дай. Добре, четворка избихме с катера. Окей. Добре, тройчица. Сега тук едно ретригърче ще е перфектно. Или още една четворка. От асачето. Айде, дай. Добре, тройка фанахме още една. Ами... Бива. Я да видим малко 20-ката тука. Какво се случва с нея? Ооо, добре бе! Добре бе! Ма трябваше и отзад да сложиш една камбанка, де. Трябваше и отзад да сложиш една камбанка. Иначе красота. Просто красота. Вкарани хора в Hold and Spinner. Браво бе! За пръв път го виждам това. О, явно е, да, като Беллинг ли е нещо. Имаме 4 живота. О, то ги добавя пак и пак. Отново. Ай, това е супер яко бе, човек. Не знаех, че така прави. Ако се падне ги добавя. Ясно. Ако се падне още едно и пак си ги добавя, да. Е така сега пак ги добавя наново. Хоп, всичките. Браво. Нещо, някакъв друг фичър няма ли да ни покаже освен това? Или? Добре, сега пак... Това що изчезна? Унази. И тази изчезна. Добре. Ясно, те изчезват. Аз въобще не го забелязах това. Помислих, че остават на екрана, ама... Явно не е такъв случай. И последно. Ами, като за бърз бонус. Добре. О, пак. Браво бе. Много бързо. Буквално 3 вратки. Добре, сега тук искаме някакви други фичъри да видим. Не само тези бронзовите риби. Хайде бе. Добре. А как остават тези риби на екрана? Искам да останат. Възможно ли или само 3 остават? То така малко не разбирам къде е потенциала в това. Ето още една ни даде, пак го добави. Може би има някакъв фичър, който ги кара да стоят на екрана. Трябва да го видим. И последна вратка. Измама общо взето. О, видях, имаше диамант 25, който е не бронзова рибка. О, ясно. Нека да вдигна малко. Ей така. Да пусна 50 вратки да видим какво ще стане. Оп, вкарани с 80 стинки. Браво бе. Айде, сега тук искаме да видим диамантчето. Има диамантче риба. В смисъл, то е стотинка. Реално. О, не наприключвай така бе. Ще бъдеш много грозно, ако го направиш. Така.
Добре. Айде сега диамантчето искам. О, ли, по 40 са диамантите, ги виждам отстрани. О, ужас. Не приключвай, моля те. Приключина. Отново скам скатер беше това. Hold spinner, скам. А пък струва 100x между другото хора. Това се едно, че да фанем... Нали? Нереално е скъп. Той е Hold spinner. Може би трябва с повече стотинки ли да го хванем? Нямам представа. Охоп, вкаране лев 80 скатер в Big Bass Keeping Interior Bonanza. Макс печалба 10 000 X. Добре. Чакаме рибари. О, ясно. What? И сега какво става? Събира ли тази печалба? О, събира я тази печалба. И става 0 ли тук? Как? А, не. Маха са. Сега всички риби ги събира. Вау, и ни трябва рибар. Това е добре. А, тя избяга едната риба. Защо бягат, бе? Я да ни ми бяга ти. Пак избяга някаква риба. Трябва ни рибар. Айде, бе. Добре, хванахме ги. Ама това е обикновен рибар. Обикновения рибар не хваща това голямото. Ясно, ясно. Трябва ни от то другия по-специалния рибар. Добре, хвана ги в кошарата тези рибки. Айде, още един рибар ни трябва да е. Можеш да ни го дадеш. Айде, дай ни го. Последна вратка е все пак. Моля те. Ай, гадно. Гадно, че ни спечелихме това, където е отгоре. Охоп, айде. Ето, тук ще го избера това. Бонус. Няма го в Secrets of the Golden Lake. Та много ме е интересно какво е това Secrets of the Golden Lake, ако го хванем. Добре, почваме с рибар, което е страхотно. Оп, без искам натиснах вратката. Добре, още един рибар. Фичъри няма ли тук? Няма явно. Оп, пак рибар, добре. Искаме да минем на следващото ниво. Хайде, дай още един. Така, браво, добре, минахме на второ ниво. Дай още един да буснем второто ниво. Добре. Ето го фичъра. Окей, слабичко. От към рибки. Айде сега трябва да го виждаме пак. Добре. Това е Big Win тук. Браво. Добре, още един веднага. Браво. Само един ни трябва. За 7 врътки би трябвало да го даде. За да стигнем до третото ниво. Айде, бе. Дай го още от сега да знаем. Айде, моля те. Браво. Браво. Стигнахме и до трето ниво. Страхотно. Тук сега може да стане нещо. Вече 100x май ги докарахме. Дай ни буст на третото ниво. Айде. Още един рибар ни дай. Не искаш ли, бе? Буст на трето ниво? Добре, няма. Окей. Сега тук пише много добре. Ако има хубави рибки, естествено.
И рибарчета. Оле, 300 лева риба. Как ни я хвана, бе, човек. Сега един рибар няма да даде сигурно тук. Айде, бе, един рибар дай, бе, човек. Ей, добре и фичъра, добре. Хубави риби, хубави риби. Моля те. Грозна работа. Грозна работа. Много по-добре можеше да се представи. И последна. Поне последната можеше да назарадваш още малко. Айде, имаш тук много шансове. Браво! Вкара ни пак, браво. Айде един път Secrets of the Golden Lake да ни се падне, де. Не знам как се пада това. Хубавата новина е, че почваме с рибар. Това е Secrets of the Golden Lake. Аре бе, дай поне още един. Леле, ужас. Айде бе. Резил. Резил. Охо, пак ни вкара. Браво бе. Един след друг ги искам, точно така. Аре вече Secrets of the Golden Lake. И заедно. Искам да го хвана това, не знам какво е, ама... Добре, рибарчи първото. Добре. О, тук има фичър. Добре, я да видим. 3 рибки фърли. Той е фичър, не го знаех. Браво бе. И още един рибар ни трябва, само за следващото ниво. Дали ще го дадеш? Трудно да те разберем игра. Боже. Аре бе! Гледай я. Да, скамнана. Пак скам. Просто нямам думи. Айде 100 вратки на 1.20. Оп! Нямам си на представа какво прави тая игра. Не знам какви сте тези фичъри. Охоп! Даде ни го с катера. Браво бе! Така, вход с 3 символа. Избери гърне. Къде е това гърне? О, ясно. Премахване на рибата с най-ниска стойност. Добре. Плюс един мъж. Тръгнаха. Тръгнахме. Слабичко май. Имаше много повече фичъри, където можеше да вземем, но няма нищо. Ой, два наведнъж даде. Браво бе. О, то тук са по 3, по 10, по 20, има още много. Тея с конете. Айде, един рибар ни трябва. Дай го, ма. И на хубав залог сме тука. Дай ни го, не може да не изложиш така. Мале, ужас, ако не скамне. Много се разочаровам, хора. Айде бе, един ти трябва. Два наведнъж даде във вратката. Оле. Ужас. Няма, слабичка много. Ами, след много мъчене, хора. Благодаря ви все пак, че гледахте. Тази сесия я борим
горе-долу успешна, защото си изтеглихме балансчето. Благодаря ви, че гледахте. Не се зарибявайте. Играйте разумно с пари, които може да загубите. Аз бях в казино и ви пожелавам всичко най-хубаво.